Необичайният проект Анималия е дело на скулптура Илиян Бояров и илюстратора Милена Радева от София. Трудното беше да измислим всъщност концепцията. Какво точно да представляваме, така че не да сме в контраст тотален, ами нещата ни да се допълват, да седят хармонично в залата. И това, което успяхме да измислим, е научна илюстрация, която да е изкарана от енциклопедията и книгата, да е в един по-голям формат, по-увеличени неща, които да седат като кавалет на живопис, а пък при мен нещата да се свият максимално. Анималия е 3D енциклопедия, която създава връзка между 22 животински миниатури и 25 научни илюстрации. Няма да влязат в научна публикация или в научна енциклопедия. Въпреки това, те са под формата на научна илюстрация, тъй като се стремят максимално, точно, анатомично и енциклопедично вярно да представят експонатите и да представят животните, които всъщност изобразяват. Най-малките животни в изложбата са патици с размер едва 2 см, а най-голямото е 30 см жаба. В експозицията могат да се видят лисици, мечки, планински кози, зайки и други. Направени са от мед, сребро и бронз. За всички посетители има осигурени лупи, за да наблюдават миниатурите така, че да могат да оценят и детайлите. А обаче тук това много интересно ми се видя. Червено бузевик, костенурк. Всички посетители имат възможност и да спечелят уникална творба от авторите, като се включат в конкурса на Анималия за най-креативно селфи.